Добре дошли! Днес ще се потопим в света на омега-3 масните киселини, за да разберем кои са фундаменталните истини за тях. За тази цел ще чуем един изключително интересен разговор с световно известния доктор Бари Сиърс, създателят на диетата Зоната. Той ще ни обясни как точно работят тези мощни молекули и защо са всъщност толкова важни за нашето здраве. Нека да започнем с един наистина голям въпрос. Много от най-често срещаните хронични заболявания изглеждат напълно несвързани помежду си. Но дали е така или все пак има някаква обща нишка, която ги свързва? Да, има. Оказва се, че в основата на почти всяко хронично заболяване стои един и същ процес, който се случва в телата ни, често без дори да го усещаме. Нарича се тихо възпаление. Ако успеем да го овладеем, можем буквално да променим бъдещето на здравето си. Значи това е общият знаменател, но, честно казано, тихо възпаление звучи доста зловещо. Хайде да разгледаме по-отблизо какво точно представлява и защо е толкова опасно, щом дори не можем да го усетим. Вижте, само по себе си възпалението не е нещо лошо. Напротив, то е естествената защита на тялото ни срещу нашественици като бактерии и вируси. Проблемът обаче започва, когато тази защитна реакция просто не се изключва. Представете си тихото възпаление като един постоянен, тлеещ огън вътре във вас. Вие не го усещате, но той бавно и сигурно атакува сърцето, мозъка и имунната ви система. Това обяснява много неща. Но щом собствената ни имунна система поддържа този тлеещ огън, какво го провокира да остане постоянно включен? Отговорът се крие в баланса, или по-скоро в липсата на такъв, между два вида незаменими мазнини в нашата диета. От една страна имаме омега-6 масните киселини, които насърчават възпалението. От другата са омега-3, които го намалят. За да сме здрави, тези две групи трябва да са в равновесие. Проблемът е, че през последния век диетата ни се е променила драстично. Свидетели сме на истинска експлозия в консумацията на преработени растителни масла, които са пълни с омега-6. В същото време приемът на омега-3 от риба е спаднал с около 95%. Представяте ли си? Този огромен дисбаланс е това, което разпалва пламъците на тихото възпаление. Този спад от 95% е наистина стряскащ. Ясно е, че проблема е сериозен. Как тогава можем да коригираме този дисбаланс и да защитим телата си и най-вече сърцата си? Решението има две основни части. Първо, да намалим приема на омега-6 и второ, да увеличим този на омега-3. Но с времето открихме, че омега-3 работят най-добре, когато са част от екип. Висококачественият зехтин, например, осигурява полифеноли, които действат като бодигардове на омега-3, а друго съединение, коензим Q10, играе абсолютно решаваща роля за енергията. Добре, а каква по-точно е ролята на този коензим Q10? Мислете за него като за молекулата, която дава енергията на сърцето, за да може то да бие по 100 000 пъти на ден. Но тук идва и ключовия момент. Естественото производство на CoQ10 в тялото ни намалява наполовина до 50 годишна възраст. Точно така, наполовина. Добавянето му, особено в активната му форма убихинол, помага да презаредим нашите клетъчни батерии, като така подпомагаме сърдечната функция и възстановяването след натоварване. Говорихме за сърцето, но нека да се обърнем и към друг ключов орган. Нашите баби често наричаха рибеното масло храна за мозъка. Има ли някаква истина в това твърдение? Били са абсолютно прави. Мозъкът е най-мазният орган в тялото ни. И специфичният вид мазнина, за който той буквално жадува, е DHA. Без достатъчно количество от нея, мозъкът просто няма как да функционира оптимално. ДХА е от съществено значение за поддържането на защитния щит на мозъка, така наречената кръвно-мозъчна бариера. А когато се комбинира с редовни упражнения, тя стимулира и едно забележително съединение, наречено BDNF. То действа като, да кажем, тор за мозъчните клетки. Помага им да растат и да образуват нови връзки. Този процес е ключов в борбата с депресията и за защитата от когнитивен упадък. Наистина е впечатляващо как всичко в тялото е свързано. Доказателствата са доста убедителни. И така, за тези, които са готови да действат, как може да се разпознае една висококачествена добавка омега-3 сред всички тези безброй опции на пазара? Да, с толкова много продукти на пазара, наистина може да бъде объркващо.
Но има два много прости теста, които абсолютно всеки може да направи у дома, за да провери чистотата и концентрацията на маслото. Първо, тестът в фризера. Чистото рибено масло има много ниска точка на замръзване и няма да стане твърдо. Второ, просто го опитайте. То не трябва да има вкус на онова отвратително рибено масло от едно време. Ако е чисто, ще бъде гладко и лесно за приемане. И така, най-важният извод е, че като правим информиран избор за храната си, като намалим възпалителните омега-6 мазнини и увеличим мощните противовъзпалителни омега-3, ние получаваме инструментите да контролираме възпалението. А както чухме, контролирайки възпалението, можем да контролираме бъдещето си. Една мисъл, изречена за първи път още преди хиляди години. Силата да изградим по-здравословен живот е съвсем буквално в нашите чинии.